приказка за едно голямо училище в едно малко градче. Имало едно време едни много умни, весели и малко палави дечица, които живеели в град Раковски, квартал Скирово. Така се случило, че през лето 2016-2017 училищното слънче призовало всички. Те били колкото еднакви, толкова и различни, но имали една обща цел – да се учат, да се учат, да в живота да се получат. И тръгнали те да превземат замъка на знанието. Този замък се наричал Основно училище Христо Ботев. Ех, колко ми се иска да съм ученичка в това училище. Желание се сбъдна. Здравейте, аз съм Мариана и току-що дойдох за вашето училище. Здравей, аз съм Габи, а това е Йоси. Добре дошла в нашето училище. Какво те води тук? Знаете ли какво ми се случи? Както се чепях, приказка за едно необикновено училище, малко кръче, си пожелах да бъда ученичка в него. Затворих очи и след това ги отворих и се озовах пред вратата на Основно училище Христо Ботев, град Раковски. Изглежда това необикновено училище, за което се говореше в приказката, е вашето. Да, нашето училище наистина е много красиво. Гордеем се със 150 годишна история. Тук ние, децата, учим желание и интерес. Учителите ни са много добри и отзивчиви. Удоволствие да се учи в такова училище. Искаш ли да ти го покажем и да те разкажем повече за него? С удоволствие! Това е нашият училищен двор. Ето я спортната площадка. Тук играем в часовете по физическо възпитание и спорт. Любимо място е и за децата по време на междучасие. Както видя отпред, така и тук дворът е много зелен. Разведем и с нашето училище. Първо ще ти покажем къде учат най-малките ученици. Колко послушни дечица! Ях, колко са малки! Да, това са най-малките възпитаници на нашето училище. Само на 5 и 6 годинки са и са още в подготвителна група. Идват с радост и много усмивки в нашето училище. Целият тук
влезем в централната сграда и надникнем какво се случва зад стените на класните ни стаи. Сигурна съм, че там ни очакват много изненади. Край пътеката на утринта продавач ме срещна с цветя. Да нямате празник! Да, празникът на буквите! А какво представлява този празник на буквите? Празникът на буквите представлява, покуваме се с буквачето и не дават новата четанка, защото сме изучили всички буквички. Това е най-хубавия празник в живота на ученика. Спомням си с умиление за моя. Но не знае сега защо, как се случи и какво бе то. Този делник, този ден, тих и най-обикновен. Аз неволно пред светята спрях и посегнах с очи към тях. Радост има скрита ня. Някой да си ги каже. Да, Мари? Я ме вижте, аз съм я. Се отзад ли ще стоя? Гадец вече ще съм ясна. Таз подредба е несвясна. Не ще да знам в строя наш от тоя час. Най-отпре ще крача и аз. Яс не съм, не знам коя. Я съм, я съм буква я. Фярка я, ре, я, ма я. Всички подигме във вят. Да, Нади? Към зелената полянка бързам с новата четанка. Аз съм малка ученичка, ала виждам в този миг. На полянката настава чудна весела забава. Силно шаро се разлая, към гората бяга зай. Като палави момчета сбориха се две козлета. Но замислям се, човече, първо ученето вече. На зелената полянка сявам с новата четанка. Да чета не ми е лесно, но е много интересно. Виждам, че имате много хубава класна библиотека. Щом имате празник на буквите, значи може да четете. Иска ли някой да ни почете? Вихрогон, имаме си кон, толкова е хубав. Подадох му захар, сладко-сладко, захрупа. Христина иска да се казва храбър, а аз вихър. Нека стане кон Вихрогон, нека двама с него света да обходим. Щом има празник на буквите, сигурно има празник и на цифрите. Разбира се, щом децата изучат цифрите от 1 до 10. Детство море, реално и вълшебно. Детство море, така си ми потребно. Все се мъча, света да обърна. Бях на отпръчка, при теб да се върна. Пак ви умруче, дъжди в петар да скрия. Пак се случи, то да пивна олелия. Пак с пипер да поръся филия. От хляба чер. Нашето училище. Искате ли да ни помогнете да разкажем как протича един ден за второкласника? Да. А какво изработвате? Миналата седмица бяхме на посещение в хлебозавода в град Раковски. Там се запознахме отблизо с професията на хлебаря и пекаря. Останахме много развълнувани и впечатлени и решихме да направим книжка за мечтаната от нас професия. Изобразила съм строител,
чистачка, доктор, учителка, фризьор, балерина и готвач. Когато порасна, искам да съм адвокат и ще се радвам да помагам на хората. Когато порасна, искам да стана учител, за да помагам на децата в нужда. Искам да стана художник, защото обичам да рисувам и това ми носи удоволствие. А всички тези неща, за какво ги използвате? Това е гасеничко. Чрез него госпожата ни оценява как сме се справили с домашната работа. Зеленият цвят е справям се отлично, жълтият цвят е справям се добре, а червеният упражнява и се повече. Това е въпрос, че в края на часа по български език и литература писмено задаваме въпроси към текстовете с помощта на думите. Кой, какво, къде, кога, защо? Това е куфърче. В края на часа по математика госпожата записва задачи на дъската и ние ги решаваме върху листчетата. В междучасията сами си ги проверяваме и ако не сме се справили с задачите, оставаме на допълнителна консултация. Аз искам да ви разкажа за нашето целодневно обучение. Вече втора година сме на целодневно обучение. Най-забавни са ни часовете по занимания, по интереси. Апликираме, рисуваме, правим проекти, решаваме казуси, четем книги, извличаме поуки от тях. Добър ден! Вие кой клас сте? Трети клас! Кои са ви любимите предмети? Български, математика и английски. А по кои предмети отделяте най-много време? Човек и общество, човек и природа. Чувала съм, че по предмета човекът и общество се изучават много дати, събития, владетели. Как успявате да запомните всичко? Госпожата по много интересен начин ми представя материала. Някои от уроците от историята на България ние разиграхме като театър. Искате ли да ви покажем? Минали години начало на държавата след смъртта на хана Спарух застана неговия син Тервел, а по-късно хан Крум. Хановете след Спарух разширили и заздравили българската държава. Стъпка по стъпка приобщавали околните земи, населени със славяни. Българите обичали мира. В мир със своите съседи искал да живее хан Крум, но византийският император не смятал така. Той нарушил мирния договор и нападнал страната ни. Смелите български бойци на Крум успели да надвият византийската войска и да я победят, а ханът получил пророчеството страшния хан за византийците. Въпреки победите си над Византия, хан Крум все още се питал: какво липсва на българската държава да живеят в мир всички нейни поданици? Повикал веднъж хана при себе си пленените авари и ги попитал: защо пропадна държавата ви? Вие бяхте силни, вред се носеше славата на аварските племена. Един от пленниците престъпил напред и разказал на хановете си как клеветници и нечестиви люди лъзнали племената им, как изчезнали храбрите и умни хора, а шарлатани и крадци станали съница на народа, как народът се опиянчил, подкупите се заселили, а търговците са станали измамници. Хан Крум намръщил челото си, пламъчета светнали в очите му. Разбрал ханът къде е ключът към силна държава и викнал силно: нека влязат грамотевците! Влязоха млади мъже с тънки папируси, сложиха ги върху скованата маса, извадиха от мантите си тънки писци. Пишете грамотевци! Ако някой наклевети някого, да бъде вързан и изслушан.
И ако не може да докаже обвинението си, да бъде убит. Ако някой даде храна или подслон на краец, да бъдат отнети имотите му. На краеца да се изкълчат краката, да се изкоренят всички лузя. Пиянството е враг на меча. Всички около хана бяха изтръпнали и станаха безмълни. Три дни и нощи преписваха граматиците ханската повеля. И на третия ден, като свършили, коните се разнесоха папирусите из ханството, за да разберат българите ханската повеля. Така много бързо, лесно и интересно научаваме всичко. Използваме много детектически материали. Ето това е пътуване във времето. На него има много картинки на владетели и събития. Има годината и века, през които са станали. Направихме книжки за известни български писатели, художници, богатство на българската култура и известни български певци. А миналата година изработихме книжки за басните. А какви са тези табла? Това е лабук. Изработихме ги за часовете по човек и природа. Работихме по групи и много се забавлявахме. Но също така научихме много неща за животните и растенията. Ах, какво хубаво дърво! И тази мазичка. За какво ги използвате? В часа по четене, когато имаме да четем български народни приказки, сядаме на столчето и четем. Усещането е различно. Пренасяме се в друг свят, света на българското народно творчество. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? А, Б, В, тире, запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той... В училището ни се подхожда с грижа към всеки ученик. Това е нашият ресурсен кабинет. Нека да надникнем вътре и да видим какво правят нашите приятели. Защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти? А днес моят собствен наследник извършва... Ние какво ще ни изненадате и какво ще ни разкажете за вашия клас? Ние сме четвърти клас. Гордеем се с нашата къщичка на книгите. Направихме я с помощта на татковците. Тази къщичка е нашата библиотека. В нея всеки оставя книжка, която е прочел и харесал. Взима си друга книжка, оставена от друго дете. Мястото на книгите не е в библиотеките. Те трябва да се четат. В книгите са скрити знанието и мъдростта на поколенията. Обичаме да пишем книги. В трети клас написахме книгата за децата от децата. Тя беше посветена на Коледа и на чудесата, които се случват на този светъл празник. Тази година написахме още една книжка – Чова Чова. Чова Чова е нашият герой. Той е свободен лети из космоса или търси съкровища. С него е много забавно и интересно.
Интересът ми към книгите продължи в търсене на информация за български писатели. Изработихме тези табла с български автори. По този начин научихме за живота и творчеството на Иван Вазов, Дора Габе, Калина Малина и много други български писатели и поети писали за нас, малките деца. Часовете по английски език е много забавно и интересно. Дори сме правили открито уроци, на които са присъствали и родителите. Как върви училището? Има ли нещо, което ви затруднява? Обикновено ни затруднява предиктовка, затова решихме да се направим табла с правописните правила. Понеже тази седмица се упражнявахме на ново правописно правило, решихме двете със сина в събота и неделя да го напишем тук, за да можем всички да го знаят и да се упражняват на него. Ако гласната стои, а спокойно си пиши, гласната изчезне ли, тогава атотутък се появява. Понеже по принцип обичаме да разказваме истории, решихме да направим конкурс за най-добър разказвач и интересна история. А най-добрите ще получат грамота. Знаеш ли, че всяка година град Раковски е домакин на международен кукерски фестивал, в който участва и нашето училище. Нека да видим как се подготвят нашите ученици. Кажи, мачето, как ни искате ме наденят? Ушата ли? Умести ли тестото за питата? Свали ли сучусите от саракът? Да има за до вечере, че чекаме много гостие. О, мамале, ама то много работа. Аз чекото не може и да извърша. Че ушатай, донеси и суджуци. Ама тестото за питата не може и да умиса. Ти бе чекай, ти поумеш, же ми покажеш. Ам добре, мачадо, айде иди донеси уда. Ей, там е коричето и точилкята. Да те покажа да знаеш, че се викам за женене. Хайде дошъл други ура да се назлагаш, пък и нам да назлагаш. Off through my city, off through my home.
са организираните от учителите екскурзии и зелени училища. Там създаваме приятелства, опознаваме родината и се забавляваме. Учениците ни постигат високи успехи. Миналата година наша четвъртокласничка се класира на четвърто място в националния кръг на олимпиадата Знаме Мога. Тази година е на първо място на областния кръг на олимпиадата по български език и литература. Други две наши ученички също са сред първите. Благодарение на добрите резултати получихме поздравително писмо от Роу. Всяка година участваме в международния конкурс на английски език «Светът в нашите ръце». Там всяка година получаваме награди. Също можем да се похвалим и с добрите резултати на външните оценявания от 4 и 7 клас. Всичко това е благодарение на усилията на нашия дирекция. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Какво правите в нашите? Учим, забавляваме се, много ни е приятно. Да, наистина, много е хубаво, никога не ни е скучно, участваме в различни проекти, в които правим забавни неща и общо взето всичко е много красиво. Беше много хубаво, стаите бяха много красиви, имаше много хубави табла, децата бяха много трудолюбиви, всички знаеха много интересни неща, разказваха ми за училището и това беше един незабравим ден за мен. Радвам се, че ви е харесало. Винаги сте добре дошли. Когато желаете, можете да посетите и да усетите атмосферата в училище. А това е за спомен от едно вълшебно училище. В последните години училището ни се радва на добра положителна тенденция. Расте броят на децата, като 247 през учебната 2010-2011, тази година те са 339. Разбира се, увеличава се броят и на ромските деца, но това в никакъв случай не е за сметка на качеството на учебния процес. На националното външно оценяване, четвърти клас, средният бал на училището винаги е по-висок от средния бал за страната, а на изпитите се явяват почти всички ученици. Те са спокойни, в ръцете на добри и опитни специалисти. Екипът от преподаватели с годините е изградил свой креативен модел на методическа работа, който дава много добри резултати. Училището се радва на подкрепата на община Раковски и родителите. Съществува приемственост при приемането от подготвителна група в първи клас, от четвърти в пети клас.
Синхронно работят учители и ученици в клас и в групите за целодневно обучение. Педагогическият екип е сплотен, отговорен, квалифициран, като от всички 40 преподаватели, 26 са магистри, а 21 са с професионална квалификационна степен. В училище има много млади, новоназначени колеги, които биват подкрепени от по-опитните учители и заедно творят и изграждат облика на нашето училище.